стадион. Константин Матуров, треньори на Димитър Запрянов. Гости на турнира са Петко Крумов, служител на община Стара Загора в спорт и спортни дейности. Христо Ладов, главен треньор на спортния клуб Недю Ранчев. Позволете да дам думата на господин Георги Димитров от община Стара Загора за откриване на турнира. Добър ден на всички, добре дошли в Стара Загора. Пожелавам ви приятно изкарване в града на лепите и направите улици. Успешно представяне на турнира, на традиционен турнир на създателя на джудото в Стара Загора Недю Ранчев. Вие сте перспективата, вие сте хората, които след години ще представите България на олимпийския ринг, на олимпийското татами. Пожелавам ви успех. Откривам